Рекорд от новозаразени с коронавирус у нас. 2243. Починали са 42 души. Има ли проблем с леглата за болни от COVID-19? Много сме далече още от запълване, дори и на частично запълване на капацитета, целият капацитет на болничните заведения. Страната няма само заболяване от COVID, има и много други неинфекциозни хронични заболявания, чието диагностициране и лечение не търпи отлагане. Ожесточени сблъсъци в Италия заради строгите мерки срещу COVID-19. Какви ограничения налагат европейските държави заради разрастващата се зараза? Седмица преди изборите за президент на Съединените щати, Сенатът утвърди Ейми Барет за съдия във Върховния съд. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Нов рекорд на заразени с коронавирус в България. Почти всеки трети от изследваните носител на заразата. Русе е най-новият областен център, който влезе в червената зона на COVID-19. 6 училища в страната вече са преминали на онлайн обучение. Системата се опитва да се подготви с учители по заместване. И към данните от единния информационен портал, 2243 са новите случаи на новозаразени с коронавирус, при направени 7659 PCR теста. Това означава, че 29,3% от изследваните у нас са заразени. Към червената зона на картата с разпространението на вируса добавихме и Русе. В тази зона влизат областите, в които заразените с коронавирус са над 120 на 100 000 души. Виждате ги оцветени в червено. И в Русе утре ще бъдат затворени баровете и дискотеките. Забраняват се и масовите мероприятия на открито и закрито. Препоръчва се семейните събития, като сватби и кръщенета на закрито, да бъдат ограничени до 30 гости. Още за ситуацията в Крайдуновския град ще разберем сега от Андрей Кючуков. Здравейте от Русе. Само за около 2 седмици Русе премина от така наречената жълта зона през оранжева в червена. Само за последното денонощие 87 души са регистрираните нови случаи с COVID-19. По разпореждане на регионалната здравна инспекция до 30 ноември са преустановени всички планови операции и плановия прием във всички лечебни заведения в региона. Само за последната седмица отделни случаи на деца и учители с COVID-19 имаше в 5 учебни и детски заведения в региона, както и в 2 социални институции. Съгласно заповед на образователния министър, училищата ще могат да предлагат преминаване на изцяло онлайн обучение след съгласуване с съответните педагогически и обществени съвети. Русенският университет вече премина на изцяло онлайн обучение до 8 ноември. Препоръчва се и работодателите, които имат възможност да преминат на дистанционна форма на работа или да осигурят необходимото 4 пъти дневно дезинфекциране на работните места, както и достатъчна дистанция и защитни маски на своите служители. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Андрей Кючуков, за ситуацията с коронавируса в Русе. Още за разпространението на заразата в страната ще разберем сега от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден. Наистина тревожна е ситуацията у нас. Проблемът с липсата на медицински персонал се задълбочава все повече. Тук в столичната болница Света Анна всички 75 легла за лечение на COVID болни са заети, наложило се и преструктуриране. Как се справят в болницата с лечението на заразата, вижте. Преструктурирането е така умело направено, че натварването не се усеща, но просто аз знам за какво става въпрос. Всички са в дълга си, изпълняват се задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че ще се откаже от това, което върши. И
Иначе пациентите с потвърден коронавирус, настанени в болници, са над 2100. От тях близо 150 са в интензивни отделения или клиники. Към момента у нас са доказани 40 132 случая на коронавирус, над 20 300 от които са активни. Хората, преборили заразата, са повече от 18 600. Общият брой на починалите, при които е бил доказан коронавирусът, са 1136. 42 от тях са загубили живота си през последните 24 часа. Вижте още в репортажа. Болничните легла в България са повече от необходимото и това помага в борбата с коронавируса, смята професор Генчо Начев. Все още, благодарение на това, не се стига до там да се разкриват билото полеви болници, билото обзаведени зали. Забраната на плановия прием в болниците в така наречените червени зони предизвика острата реакция на Лекарския съюз, защото смятат, че проблем с леглата в болниците извън COVID-отделенията няма. Много сме далече още от запълване, дори и на частично запълване на капацитета, целият капацитет на болничните заведения. В страната няма само заболяване от COVID, има и много други неинфекциозни хронични заболявания, чието диагностициране и лечение не търпи отлагане. Пациентите трябва да знаят, че това в никакъв случай не е мярка, която трябва да затрудни техния достъп до консултация в болнично лечебно заведение. Това е важното. Пациентите трябва да знаят, че когато имат някакви оплаквания, задължително трябва да потърсят помощ в болнично заведение. Проблемът с медицинския персонал обаче остава, но той би могъл да бъде решен с помощта на специализант. Естествено, че специализантите трябва да вземат участие в тази борба, защото това е един вид война. COVID-19 се отразява сериозно на психическото състояние на хората, смятат експертите. Все още има такива, които отричат съществуването на болестта. Това обаче е нормално, казват психолозите. Едно такова общо преживяване, каквото е пандемията, повдига в нас старите ни непреработени, незавършени страхове, тревожности, липси, раздели, които не сме успяли да преодолеме. За да можем да излезем от тази война с болестта като победители, не трябва да забравяме да сме дисциплинирани и последователни, напомнят отново лекарите. Просветното министерство не е променило насоките за носене на маски и шлямове в училище и в клас все още учениците могат да не ги носят. Това казва в денята започва заместник-министърът Таня Михайлова. Тя припомни заповедта от вчера, че училищата могат сами да преминат към дистанционно обучение при повишена заболеваемост от COVID-19 и грип и попадане в оранжевата или червената зона. Това може да става за 7, 10 или 14 дни. Вчера са издадени 3 заповеди. Ще се премине ли обаче изцяло към дистанционно обучение? В момента са 6 училища, които са в този режим. Но навсякъде върви такъв слух, все още все по-силен. Не, няма такова решение за централно преминаване, но ние следим обстановката. Ето към този момент такова решение няма, но аз пак искам да кажа, че динамиката, която забелязваме, всъщност следим тези процеси. Има и много молби, заявления от родители, жалби за това, че те не искат децата им да преминат в онлайн обучение. След като от Сдружението на заведенията поискаха оставката на кмета на столицата Йорданка Фандъкова заради затварянето на нощните заведения за 2 седмици, тя заяви, че е готова за диалог с тях, но мерките трябва да се спазват стриктно. Смятам, че този 2-седмичен срок, който сме дали, ще даде възможност да се предприемат и да се обмислят и допълнителни мерки. Надявам се на диалог. Господин Барпалов, заместник кмета, има тази задача отново да влезем в диалог, защото ние винаги сме били в такъв. Да подчертая, че за разлика от ресторантите и кафенетата, където има обективна възможност да се спазва дистанция, то в нощните клубове и барове такава възможност няма. Няма промяна в здравословното състояние на министър-председателя Бойко Борисов. Това става ясно от страницата му във Фейсбук. Все още съм с симптоми на общо неразположение. Благодаря на всички, които проявяват внимание и подкрепа. Лекувам се като всеки български гражданин, на който е предписано домашно лечение. Общото ми състояние не ми пречи да продължавам да изпълнявам служебните си задължения. Уверен съм, че нашето общество, водено от нашите лекари, които са едни от най-добрите в света, ще премина и през това изпитание. Спазвайте мерките и се пазете, пише още премиерът.
Президентът Румен Радев заяви, че е спазвал и продължава да спазва всички противоепидемични мерки и предписания на здравните власти. По думите му, докато медиите са се занимавали с, цитирам, скълъпения скандал около посещението му в Естония, което беше прекъснато заради информация, че е бил контактен на заразен с коронавирус, правителството е предложило разоряващ бюджет за следващата година. Според Радев, правителството си купува спокойствие и власт с парите на гражданите. Радев коментира, че изчисленията са направени така, че да се раздават безконтролно пари, без обществени поръчки, като визира средствата за строежи на магистрали и язовири. Човешки останки са открити край Софийското село Желява, научи посветил нас. Според наши източници, те са открити предишните два дни и са части от човешки скелет. На този етап няма категорично заключение дали са на мъж или жена. Съдебен лекар на място е дал предварително мнение, че са на труп от месец април и вероятно са на мъж. Дадени са да ДНК профил. В близост до останките са намерени обувки и дрехи, за които се предполага, че са на мъж от близко село, който е в неизвестност от пролетта. Селото се намира в разширения район, в който се издирва и изчезналия в Дупница в края на месец юли Янек Миланов. От света. Ожесточени сблъсъци в Италия заради строгите мерки срещу COVID-19. Заради разрастващата се зараза, европейските държави продължават да налагат ограничения. В Испания, която въведе извънредно положение, за сега няма промени за пристигащите от България. Посланникът ни там Иван Кондов заяви, че наши сънародници не са потърсили съдействие от посолството ни във връзка с разпространението на коронавируса. Свобода скандираха хиляди в Милано. Протестиращите се опитаха да преобърнат трамваи, подпалиха кофи за буклук, чупиха витрини. Полицията използва сълзотворен газ, за да ги разпръсне. Подобни сцени се разиграха също в Неапол и Торино. Недоволството е насочено срещу решението на правителството заведенията да работят до 18 часа, а кината, театрите, спортните зали и фитнесите да затворят. Борбата с разпространението на вируса Чехия включи и вечерен час. От утре е забранено излизането навън от 21 часа до 5 сутринта. Магазините с изключение на бензиностанции и аптеки няма да работят в неделните дни. В Испания втората вълна преминава с по-ниска смъртност. Болниците, пациентите с COVID-19 са около 13%. Броят на новозаразените обаче постоянно расте. Испанските власти се надяват да забавят пандемията с извънредното положение и вечерен час. Де-факто няма съществени ограничения при пристигането на граждани от Европейския съюз, както съответно от България в Испания. Единствено се попълва формуляр за локализация. Този формуляр служи, за да може, ако случайно се установи заразен пътник с COVID, да може да бъдат локализирани всички останали пътници и да бъдат поставени в карантина. Франция продължава да отчита черни рекорди с брой на заразените. Опасенията са, че скоро в страната ще регистрират по 100 000 за денонощие. Няма съмнение, че сега Европа е епицентъра на заразата. COVID-19 вече отне живота на 1 милион и 100 000 души по света. Заразените са над 43 милиона. Очакван успех за американският президент Доналд Тръмп седмица преди изборите, на които той се бори за втори мандат. С 4 гласа разлика доминираният от републиканците сенат утвърди номинираната от него Еми Барет за съдия във Върховния съд на Съединените американски щати. Един републиканец гласува заедно с демократите. Това е третият върховен съдия, който Доналд Тръмп назначава по време на мандата си. 49-годишната Барет положи клетва пред американския президент в Белия дом. Това е паметен ден за Америка, за Конституцията на Съединените щати и за безпристрастното върховенство на закона. Съвсем подходящо е, че върховният съдия Барет заема мястото на един истински пионер сред жените – върховният съдия Рут Бейдер Гинзбърг. Скъпи американци, съдиите не се явяват на избори, но ние работим за вас. Тържествената клетва, която положих, означава, че ще върша работата си без страх или предпочитания. Ще работя независимо от политическите партии, според собствените си предпочитания. Пета поредна вечер на протести във Варшава срещу забраната за аборти. Недоволството в Полша срещу решението на Конституционния съд да забрани прекратяването на бременността се разраства. В столицата протестиращите блокираха ключови кръстовища и скандираха срещу правителството. Масови демонстрации имаше и в други градове. Според съдебното решение, бременността не може да бъде прекратена дори при доказано увреждане на плода.
И отново у нас 89 акта и 160 предупредителни протокола за неносене на маски са издадени в София от началото на месец юни. Проверени са над 13 000 превозни средства, казаха за БНТ от Центъра за градска мобилност. Въпреки, че все още има съпротива, повечето от хората вече слагат маски. Заслуга имат и засилените мерки в градския транспорт. Проверки за спазването на противоепидемичните мерки във влака Пловдив-Асеновград. По време на инспекцията на РЗИ и на полицията нямаше пътници без маски. На гарата в Асеновград обаче инспекторите са установили проблем с дезинфекционните препарати. Таня Матева с още информация. Добър ден! Добър ден. Както и ти каза, по време на проверката във влака нарушения не бяха открити. На ЖП гарата в Асеновград обаче инспекторите установиха, че един от дезинфектантите е поставен в буркан, а друг в пластмасова бутилка. Какво още установиха инспекторите, вижте в следващия репортаж. Тази сутрин във влака за Асеновград нямаше много пътници. Всички бяха с маски, макар и някои да не ги бяха сложили правилно. Има ли пътници без маски? В този влак в момента няма, но по принцип има, да. Най-често без маски са учениците. Маска винаги ли слага? Да, аз съм медицински работник. Маската ви е под носа. Ще я вдигнете? Да. На гарата в Асеновград инспекторите установиха, че дезинфектантите не са в оригинални опаковки и издадоха предписание. Кой е този препарат? Нас не интересува. Защото го делат в Крумо и тук. Да. Ясно, да бъде в оригинални опаковки, с оригинални етикети. Кой е препарата? Какъв е препарата? Вие не можете да ни кажете какъв е. Показва ни се препарат, който е на гранули. Вие виждате в буркан и не е ясно. Няма нито оригинален етикет, нито и в оригинална опаковка. Необходимо е това наименование на биоцида, дезинфектанта за повърхности, да бъде обозначено, отбелязано на опаковката. Инспекцията продължи и на базата, на която се дезинфекцират влаковете. Тук нарушения не бяха открити. Таня Матева за спазването на противоепидемичните мерки във влака Пловдив-Асеновград. Ситуацията с COVID-епидемията в Сандански остава тежка. В болницата в града свободни легла за пациенти с коронавирус почти няма. Заради нарастващия брой на заразените, общинският кризисен щаб се събира превантивно през ден и има готовност за въвеждането на по-строги мерки. Всички масови развлекателни мероприятия в Сандански са отменени. Не само на закрито, но и на открито. Културните, репетиционни и спортни събирания също са ограничени. Очевидно ситуацията се усложнява и трябва да реагираме адекватно. В перманентен контакт сме с управлението на болницата и имаме готовност евентуално да бъдат разкрити и нови легла, но по-големия проблем, такъв какъвто не е само в Сандански и в Петрич, по-големия проблем в национален мащаб, това е липсата на медицински кадри. По-късно днес предстои среща на общинското ръководство и с представители на хотелиерския бранш, който пострада много заради COVID-пандемията. Трябва да намерим съответния баланс между здравето на нашите съграждани и гостите и, разбира се, до голяма степен да сме в полза и подкрепа на местния ни бизнес. А хората в града стават все по-дисциплинирани. Ограничили сме контактите, излизам да пазарувам в часовете, когато е по-спокойно. Ние сме хората, които трябва да се пазим и да си спазваме мерки, дистанция, нали, хигиена. Така трябва да бъде. Контролът в заведенията и търговските обекти остава засилен. До момента са съставени 35 акта за неносене на маски в Сандански. Нова огнена стихия се разрази в Съединените американски щати. Над 60 000 души бяха евакуирани заради горски пожари в Калифорния. Стихията се разрази в района на Лос-Анджелис. Вятърът е със скорост над 80 км в час, което затруднява погасяването на огъня. Предимно слънчево е времето към този момент у нас. Какво да очакваме в близките дни? Ще има ли валежи? В студиото е Владимир Ковачев. Добър ден! Здравейте! Слънчево ще се задържи до края на деня в повечето райони. Ще бъде и малко по-топло от вчера. В близките дни обаче очакваме валежи. В отделни райони са възможни значителни количества, а по високите върхове дъждът ще преминава в сняг. Повече подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев. И към нещо любопитно. На Луната има много повече вода, отколкото се предполагаше. Това обявиха от НАСА. Край един от най-известните кратери, разположен в южното полукълбо на Луната, са открити водни молекули.
Сензационното откритие дава огромни надежди на учените от НАСА, включително и за изграждането на лунна база. Спортните акценти сега ще научим от Тереза Ставрева. Здравей, Тереза. Предполагам, че футбол отново ще бъде водеща тема в спортните новини. Съвсем правилно предполагаш. Здравей и от мен. Както може да видиш, Левски ще бъде и днес водеща тема, а който пък преди няколко дни остана без своя треньор Георги Тодоров. Буквално преди минути собственикът на сините Наско Сираков заяви, че негов заместник на този етап няма. И в предстоящия двубой на отбора срещу Лудогорец тази неделя тимът ще се води от помощник треньорите. Кой ще застане начело на Левски? След седмица ще стане ясно. Подробностите по темата след минути. Следим с интерес кой ще застане начало на футболния Левски. Спортните новини с Тереза Ставрева веднага след прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвети у нас и в Facebook.